Сдружението на заведенията в България поискаха оставката на министъра на туризма Зарица Динкова. Причината е нейното изказване, след като стана ясно, че сдружението иска да съди клиент, който се оплакал от 650 левова сметка за три пържоли на морето. Пети ден след като видеото за цената на три пържоли обиколи социалните мрежи пред камерата на Нова, Пламен Христов заяви, че не е искал да уронва престижа на заведението. 5-6 ден вече аз не мога наистина да спа. Оставам пържоли. Спа пържоли. Аз се дойдох на почивка, то почивката ето стана. Исках с моето семейство да седам, да си ям нормално и да се отивам както при другите ресторанти. Знае, че от бранша искат да го съдят. За какво ще се съдя, че аз с моите пари, с моя труд, отивам да ям на ресторант и да ми съдят. Да съм направил нещо там, глупости не съм. От асоциацията на заведенията са категорични, че на клиента не е взета и стотинка повече от необходимото. Това е цената. Високо. Вие искате качество, получавате качество. Това е уронване на престижа на заведението и всяко едно заведение има право да заведе иск срещу това. Според министъра на туризма обаче от бранша трябва да преосмислят поведението си. Туризма е преживяване. Това, което трябва да дадем на клиентите си, е качество и отношение. Аз не съм министър на ресторантьорите, аз съм министър и на потребителите. И всъщност без клиент нямаме бизнес, нали така? Още вчера министърът на туризма обясни, че при такова поведение ще й е трудно да защити по-ниската ставка ДДС за ресторантьорите и в бюджета за до година. Моя апел беше да бъдем много по-внимателни към това как се отнасяме към клиентите си, защото за да можем да защитим ставката от 9%, това, което аз направих успешно за 23-та година и се опитвам да направя и за 24-та година. Бизнесът обаче прие това като обявяване на война и поиска оставката й. Считаме, че нейните действия в момента не отговарят на човек, който трябва да взема длъжността министър на туризма. Абсолютно е недопустимо. Не може министър на туризма да излиза и да се занимава с такива дребни теми от дневния ред. Ресторантьорите са един сегмент от този бизнес, но в случая аз защитих интереса на целия туристически сектор. Не може отношението да е, ако вие се оплачете, ние ще ви съдим. Не може да има такава скрита заплаха. За новините на Нова, Юлия Наева. Сега на директна Viber връзка набираме адвокат Незрет Бабучев, който трябва да ни каже, могат ли ресторантьори да съдят клиенти за уронване на престиж? Здравейте. Здравейте. Ресторантьорите могат да предявят искания за нарушаване на член 30 от закона за защита на конкуренцията, именно забранява се увреждане на доброто име и доверието към конкурентите, както и на предлаганите от тях стоки и услуги, чрез твърдение или разпространяване на неверни сведения, както и чрез предоставяне на факти в изопачен вид. Тоест, това е твърдението от тяхна страна. Само че при едно единствено условие, те са няколко. По този закон физическите лица, които извършват или съдействат извършване на нарушение, по този закон трябва да имат или трудово, или гражданско, или да са съсобственици или собственици на конкурентна компания, която извършва същата стока или услуга. С други думи, ако служител на конкурентен ресторант, в този случай говорим за ресторанти, прави такова нещо и това се докаже в рамките на едно производство пред Комисията за защита на конкуренцията, да, освен компанията нарушител, която уврежда доброто име на конкретния конкурент, естествено тези твърдения трябва да бъдат доказани, но при липса на тази хипотеза гражданина не може, не е пасивно легитимирана страна в това производство и дори да те да пратят една жалба до Комисия за защита на конкуренцията, тази жалба в рамките на едно предварително проверка винаги се прави от тази комисия, тя ще прекрати производството много по-голяма вероятност, тъй като ако гражданинът няма тези качества да има конкретно правоотношение с някой конкурент, той не е пасивно легитимирана страна в това производство. Извинявайте. Ако аз съм клиент на заведение и се оплача публично, да речем в моя публичен Facebook профил, че пържените картофи, които ми сервирали, са сурови, а това не е вярно фактически, могат ли те да ме съдят? Мен при положение, че аз не съм нито служител на конкурентно заведение, нито пък съм част от собствеността на заведението. По конкурентния закон, ако сте свързан с друга компания, конкурентна може. Ако не сте, нямат право, защото това е нямаме нарушение на императивна разпоредба.
а да предявят иск директно пред съд, без да има установен деликт, рискът от загуба на делото е огромен. Защото за да се претендират вреди от деликт, смисъл в този случай, който уронване на имиджа, не случайно има специален закон и специална комисия, която занимава с тези неща между компании. Преди да се стигне до съд, преди да се стигне до дело, трябва да се мине през регулатор. През естествено, някаква институция в държавата, която да каже дали има проблем. Дали има проблем, дали сте извършили нарушение на императивна разпоредба. След като няма такова нарушение, тук в случай не говорим примерно за хулиганство от страна на клиент, който чупи потреба на алкохол, някакви други неща, при което пак имаме намеса на държавен орган, имаме задържане, имаме някаква присъда или поне някаква глоба в най-лошия вариант, имаме протоколи. Тук говорим за това, че някой доволен или недоволен прави снимки и прави изразява своето, както е записано в Конституцията, има свобода на словото. Той изразява своето възмущение и никой не няма, но това възмущение или респективно показва на някакъв статус, всеки има различна мотивация, нали, от всички потребители, но той носи отговорност само тогава, когато това той е служител на конкурентна компания. Ако не е служител, нямаме нарушение и те да предявят такъв иск в съд, той ще бъде отвърлен автоматично. В смисъл, не автоматично, но... Вие във вашата практика ставали ли сте свидетел на подобна история, на опити за завеждане на такъв вид дела? Защото аз лично, например, за първи път чувам ресторантьор да съди клиент за това, че той се оплакал публично от услуга. Такова нещо до сега няма. В практиката имал съм няколко дела в КЗК между големи компании. Няма да споменавам имената им, тъй като там обикновено се водят искове между големи компании. Има и практика против физически лица, но тези физически лица са в трудово правоотношение с конкурентна компания. Тоест, ако тази асоциация реши да предяви директно иск в съд, без да бъде сезирана на тази комисия, за да може да установи, има ли нарушение на член 30, което те твърдят, че има такова нарушение, а именно увреждане на доброто име на конкурентите, защото това е тяхното твърдение, че са разпространяване на неверни сведения или че представяне на факти в изопачен вид. Това е нормата, която те претендират, че имаме нарушение. Ако това нещо, ако те го направят, убеден съм, че още в хода на самата предварителна проверка, тъй като самата комисия прави предварителна проверка по всеки един сигнал до нея, те ще установят, че е на лице липсва пасивна процесуална легитимация. Ако се види, че конкретният клиент не е конкурент, не работи за конкурента, производството ще бъде прекратено. Възможно ли е обратната ситуация? В момента има една цяла асоциация, която заплашва с дело един определен клиент. Възможно ли той да потърси правата си срещу асоциацията за всичко, което му се случва? Може, но първо трябва да имаме решение на тази комисия, с което е отхвърлено искането за извършено нарушение. Тоест имаме или решение за отхвърляне на жалбата за извършено нарушение, или респективно за прекратяване на самото производство и това влезло в сила. Тогава вече самия гражданин, имайки това предвид, че той не е извършил никакво нарушение на императивна разпоредба, има право да предяви иск за имуществени и неимуществени вреди. Вредно е да каже следното, че докато компаниите имат право да предявят иск само за имуществени вреди, т.е. това е разликата, примерно в този случай, разликата между оперативните обороти и печалби за предходен период и респективно и след извършването на този деликт, тъй като тук говорим за отговорност въз основа на граждански деликт. Но за да бъде доказан този деликт за имуществени вреди, трябва да им бъде първо да имаме доказан деликт, второ да имаме вреди, имуществени, и трето да има причинна връзка между деликта и вредите. С други думи, компаниите само за имуществени вреди могат да претендират, докато гражданите могат да претендират и за неимуществени вреди. Но след като имаме официален документ от административен или съдебен орган, с който е видно, че гражданът не е извършил никакво нарушение на императивна разпоредба. Ясно, разбрах. Добре, много благодаря. Адвокат Незред Бабучев, коментирахме с него дали е възможно ресторантьор да съди клиент за това, че уронил престижа му, например, с оплакване в публичното пространство. Разбрахме, че не е възможно, освен ако клиентът не е служител на конкурентно заведение.